Здравейте! Днес реших да готвя от сладкишите на Снежанка, а именно шоколадов салам. Какво ти е необходимо за шоколадовия салам? 200 грама масло, Предварително разтопено. 100 грама захар. Добре, ти си избрала кафява, не бяла. Защо? Кафявата е по-полезно. Добре. 300 грама сухи бисквити и 200 грама черен шоколад. Чудесно. Какво трябва да направиш първо? Трябва да натруша бисквитите в купа. Добре. Бисквитите са натрушени. Какво трябва да направиш сега? Сега трябва да разтопя шоколада на водна баня. Да видим как става това. Ето така се разтапя шоколада на водна баня. Слага се тенджер с вода, която да ври, и отгоре в друг съд се слага шоколада. Никога не го слагайте директно на котлона, защото загаря. Сега, трябва в купата да смесиш омекналото масло. Изсипай го направо в купата. Сипай цялото. Така. Да, мамо. Благодаря. Трябва да го смесиш с захарта. Давай, бързо. И естествено да разбъркаш много хубаво. Мисля, че може да използваш шпатулата от шоколада, който стана между другото перфектен. Използвай просто шпатулата, за да разбъркаш. Добре, бъркай хубаво, за да може маслото да поеме захарта. Бъркай, да се разтвори. Иначе има опасност захарта да хрупка, което никога не е приятно. Оставя усещането, че седно ще си... Даниел и той иска да готви. И ти ли искаш да готвиш, Дани? Ела да сготвиш при кака. И ти, Дани, ще готви. Бъркай. Добре, сега Кари сложи шоколада. Хайде, аз ще бъркам, а ти можеш да пробваш да сложиш шоколада. Давай, изсипвай го. Изсипвай. Аз ще ти помагам. Ето, Кари е разбъркала много хубаво нашата шоколадова смес. И сега това, което трябва да направиш, е да прибавиш бисквитите вътре и да разбъркаш. Супер. Добре. Бъркай. Добре. За да поеме сместа, обаче имаш още една чиния с бисквити. Не думай. Супер. Идеално. Кари продължава много усилено да бърка. Получава се интересна смес. Да видим накрая дали ще заприлича и на шоколадов салам. Основна трудност срещаме с увиването на тестото в пергаментова хартия, поне за сега. Ще видим как ще стане на руло. И за да сме сигурни, че ще се получи прилично руло, той стига така, оставяме го слагаме както в пергаментовата хартия, в една продълговата тавичка, а сега трябва да го оставим поне за 3 часа в хладилника. И след това ще ви покажем какво се получи. Няколко часа по-късно, 3 по-точно, не успяваме да отрежем салама идеално. Уникален е. Да, на вкус е уникален явно. Може би грешката ни е, че не натрушихме бисквитите на достатъчно ситни парчета, но поне е вкусен. Добър апетит!